Малко 24 часа ни делят от началото на евроквалификацията между България и Черна гора, а това ще бъде четвърти официален матч за националния ни тим тук в Разград, като в досегашните срещи България записа равен, загуба и победа. По-рано днес Младен Кръстаич говори пред медиите и заяви, че борбата в групата ще бъде тежка и много сериозна, а Сърбия изглежда като големия фаворит. Кръстаич сподели още, че всички футболисти, които се викат в състава, са тук изцяло по негова преценка, защото това е част от неговата работа. Ето още от пресконференцията. Решението, кои футболисти да бъдат или не бъдат в националния отбор, то е моя работа. За съжаление, тези въпроси, които задавате, са характерни за всички балкански страни. Защо този е тук, защо друг го няма? Дали някой прави от мен притисък или не, я правим. По отношение на това, дали някой ми оказва натиск, аз си оказвам натиск. Да се представяме добре и да побеждаваме. Къде бяхме предишните квалификации? Колко игра български? Колко българи играят в шампионата? Млади български играчи за български клуб. Защо младите български играчи не играят в отборите си? Тай патриотизъм. Задачата, за която имаме с футболистите, е те да покажат патриотизъм и да се борят. Чувал съм, че преди това някои са идвали като туристи тук. Единственият начин да върнем доверието на феновете и играчите да дават най-доброто от себе си на терена.